и до ден днешен. А сега за картините. За картините съм написал едно страшно нещо. Който има очи да ги вижда, който има сърце да ги гледа, а другите за какво? Усещате ли, че като че ли са правени от един и същи човек в цялото им различие? Така беше и едно време в големите изложби. Когато твърде млади мислехме, че това е състезание. И си спомням една невероятна изложба в залите на групата, както казвахме тогава. Казах на Сашка, този път той е по-добрия. Знаете ли какво ми отговори? Не му го казвай, за да продължи да работи. Продължай да работиш, приятелю. Ти си по-добрия. Аз съм като Тити Папазов, е бил май себе въд. Пламенен хръбът се разкачи. Ако е готвиш като него. Да. Еми това беше. Тити Папазов вода да ти носи. Аз мислех, че се майтапиш. Не здраве. Пардон? Ще ми говори като хората бе да бъде. Това са картините. А това са и картинките. Сега се по часовник да се ръчи. Искаш малко вино? И какво е това според тебе, като не разбираш от след това?